Здравейте, приятели! What's up, guys? Аре бе! What's up, guys? Забравих си мисълта! Да знаете, от сега нататък аз и Любо имаме общ канал и този интернет тук, де трябва да го има. Не знам дали се вижда много, ма... Не. Мислим, че ще... Също... Абе, ще правим общ канал, общо взето. Защото, не знам как, по някаква причина и моя канал, и неговия канал не излиза и на двамата. В смисъл, може ще сменим профилите аз на неговия и той на моя. Тъй, че... Какво по-добро решение от общ канал? Когато Любо иска да прави видеа на моя канал, той ще прави на моя, а когато аз искам на него, на неговия канал. Да. Също си имаш прави всичко на моя канал. Ама и ти ще правиш някой ви на моя канал, извинявай. А, удера ти го знам канала. И да, това искам да ви кажем, хора. Искам да ви кажа едно нещо. Новия ми телефон! Вижте колко е як. Поне имам игри на него. Имам си и TikTok. Имам си и телефон, и TikTok, че? Вие какво направи? TikTok is very not good. I don't even care, bitch. TikTok is вижте колко е як клъв. Буквално като златен е. И този ни дойде съвсем безплатно. И да, искаме това да ви кажем, хора, само. И това ще бъде първото видео, което ще направим на... Аре бе, маньяк! Абонирайте се за неговия и за моя канал. В следващото видео ще снимаме на Among Us. От този телефон ще си правим разни глупости. Among Us. Това беше много. Мерси. Ще мога да го редактирам. Ела така. И това искаме да ви кажем. Чао! Ще се видим в следващото видео.